Уважаеми дами и господа, кметове на общини, уважаеми членове на областния съвет за развитие на област Враца, дами и господа гости на днешния съвет, за мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли и да изкажа благодарността си към народния представител от 49-то народно събрание, господин Красимир Богданов, за участието в нашето поредно заседание. Бяха поканени всички народни представители от нашия мандатен избирателен район. Трима от тях, инженер Петя Аврамова, Красен Кръстев, Хайтоп, направиха предварителни срещи с нашия екип, тъй като са възпрепятствани поради късния час да участват. Очакваме към нас да се присъедини господин Аспарухов, заместник министър на регионалното развитие и благоустройството. Му си позволявам да дам старт, имайки предвид тежестта и отговорността на темата, която ще разискваме. С гласуването на членовете на съвета днес ще одобрим проектите, имащи ключова роля за развитието на област Враца, които е необходимо след това да представим на Министерство на регионалното развитие и благоустройството за включването им в целенасочена инвестиционна програма подкрепа на развитието на Северо-Западна България. Целенасочената инвестиционна програма се разработва в изпълнение на програмата на правителството за стабилно развитие на Република България за период 2014-2018 година и по-точно темата, която днес разглеждаме, приоритет 13.1 – преодоляване на икономическата изостаналост на отделни райони в Северо-Западна България, Странджа, Родопите и други погранични, планински и полупланински слабо развити райони. Давам думата на господин Красимир Богданов, народен представител, за обращение към членовете на областния съвет за развитие. Уважаема госпожо Николов, госпожи и господа кметове на общини, председатели на общински съвети, дами и господа, с огромно удоволствие участвам в днешния форум, имайки предвид, че настоящото правителство многократно заяви своите ангажименти и привързаности към проблемите на Северо-Западна България. Определено тези негативни оценки, които се дават за нашия регион, са обективни. От гледна точка на това, вече знаем, че формирахме една група в Народното събрание представителите на трите областни центъра, Враца, Видин и Монтана, с която така поехме ангажимента да се грижим за разрешаването на многобройните проблеми на Северо-Запада. Не се съмнявам, че отсъствайки от днешния форум, моите колеги са привързани към решаването на тези проблеми. Вече проведохме и няколко срещи, първата от тях в Монтана, на която бяха очертани основните насоки на нашата работа от тук нататък. Проведохме и една среща с заместник-министъра на регионалното развитие господин Аспарухов, на която той ни запозна с плановете на Министерството в тази посока. Имаме уверенията и на министъра на икономиката Божидар Лукарски, че възможностите, които ще дадат глътка въздух на бизнеса в посока на данъчни облекчения и възможността общините от Северо-Западна България да се конкурират само помежду си с проекти в рамките на различните европейски програми. Ще тази посока, която все пак ще даде, доколкото е възможно, така по-голямата успеваемост на тези проекти и по-добрата възможност за повече инвестиции. Тук поставихме конкретни въпроси за инвестиционни намерения. Това, което беше поето като ангажимент в Министерството на икономиката, наистина отговаря на нашите изисквания. Има доста фирми, които са проявили интереси, които получват в момента възможността да направят такива инвестиции тук. За съжаление, каквито и усилия да полагаме, те все още не са достатъчни. Обикновеният човек и бизнеса в региона не могат да забележат ясно някакви реални резултати от тези наши действия. Затова и полезността на един такъв форум като днешния проведен, както разбирам, смятам, че ще даде и на мен и на моите колеги, когато ще се запозная с резултатите от днешната среща и ще получа, надявам се, и
писмено всички предложения, ще ни дадат на нас възможността и шанса да сме още по-убедителни, което настояваме пред централните органи на изпълнителната власт, за по-голямо внимание, по-голяма грижа и повече инвестиции в Северозапада. Благодаря ви и успех на хората. Ние ви благодарим. Уважаеми членове на Областния съвет за развитие на област Враца, от общо 29 членове на съвета в залата присъства 21, при което е 22 на вече, при което е налице необходимият заседателен форум. Съгласно разпоредбите на член 70, алинея 1, правилника за прилагане на закона за регионалното развитие, заседанието е редовно и може да взема решение, така че предлагам, преди да пристъпим към запознаването с дневния ред и неговото гласуване, да ви запозная с внесени предложения за изменение в състава на Областния съвет за развитие. От Общински съвет Криводол на мястото на господин Юрий Кацарски е определен господин Петър Новински. От Общински съвет Мездра госпожа Виктория Данкова се замества от господин Венемин Кръстев. Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България на мястото на господин Тодор Топалски е предложена госпожа Пенка Петрова от Medical Engineering ООД. Разбира се, това ще наложи промяна в заповедта за състава на Областния съвет за развитие, която вие всички можете да видите на нашия сайт. Предлагам заседанието да протече при следния дневен ред. Представено от кметовете на общини на предложения за инвестиционни проекти, които имат ключова роля за икономическото развитие на областта и ще допринесат съществено за преодоляване на актуалните проблеми на общините. Втора точка – одобряване списък на проектите, които ще бъдат предложени на Министерство на регионалното развитие и благоустройството. Във връзка с разработването на целенасочена инвестиционна програма подкрепа на Северозападна България. Имате възможност да направите вашите предложения за допълнение на дневния ред. Моля да гласуваме дневния ред, който е за. Моля да гласуваме. Против? Дневният ред се приема с мнозинството от присъстващите 22 членове на Областния съвет за развитие. По точка 1 от дневния ред, при представяне кметовете на общини на предложенията за инвестиционни проекти, ще следваме точния ред на общини. Добър ден! Експерта от областна администрация Враца да направи съпоставка с областната стратегия за и предлагам, като приключи изложението за дадена община, да се направи дискусията, свързана с предложените проекти. И така има думата госпожа Десислава Тодорова, кмет на община Враца. Уважаема госпожо Николова, уважаема госпожо Иванова, уважаеми господин Кирицки, уважаеми господин Богдан, колеги и колежки. От страна община Борован сме предложили в проекти, които са необходими за нашата община, 19 на брой, подобряване на улици, тротуари, паркове, площадни пространства, подкрепа на устойчивото развитие на община Борован, област Враца. Под обект рехабилитация на улици и тротуари в село Борован, община Борован, под обект рехабилитация на улици, тротуари и паркове в село Малвът, община Борован, под обект рехабилитация на площади и тротуари в село Поголево, община Борован. Прогнозните стойности са щатни или всички ги имате? Видимо е.
Общата стойност. Общата стойност е видимо в презентацията. Около 1 милион 600 хиляди. Като проектът е крачка в устойчивото развитие на община Борован и достигане на европейските общини по условия на живот и стандарт. Аз накратко. Видял съм на именно идеи, но така разбрахме вашето писмо, че този съвет ще трябва да включим основно проекти, които не могат да се финансират по оперативни програми. Ремонт и възстановяване на улиците в град Бяла Слатина, най-частично, връзка с завършени водни цикъл. Стойността на проекта е 1 милион 785 хиляди лева. Като втори проект сме изграждане на площадка за сепариране и извозване на твърди битови отпадъци за Бяла Слатина, за община Бяла Слатина, 6 милиона 720 хиляди лева. Изграждане на дренажния подпорна страна на река Скът. Коти. Проектът е за 1 милион 529 хиляди лева. А също като правителство КОЛ ще докладвам тази част от дадените община Враца проекти, които се нуждаят от целосъдно насочено подкрепа и нямат възможност за финансиране по оперативните програми. Като ще помоля да допълня с още два значения проекта, които са стратегическо значение за развитието на общината. Тези проекти, които се надявам да бъдат намерени финансови инструмент за финансиране в периода от 2020 година, стратегията за подкрепа на Северозапада са възстановяване на туристическите и природни обекти в природен парк Бачански Балкан, изграждането на захранващ водопровод питейния вода в този район е от изключително значение за развитието на туризма на територията на общината и ще има и ключово значение за привличане на инвеститори в тази област, като това, което е важно и се случва в последните месеци, че се подготвя вече подробно устройствен план за терените с инвестиционния характер на територията на целия парк Бачански Балкан, което изисква необходимостта вече да се усили търсенето на финансиране за тази важна инфраструктура. Вторият проект, за който също е необходима така целенасочена подкрепа и вече много е говорено, е рехабилитацията на пътя Враца до пещерата Неделика, път 3005. Третият важен проект е рехабилитация на инфраструктурата в Лително-вкусовата зона, защото реконструкцията на изграждането на нови велосипедни улици и за допълването на вътрешната мрежа в тази важна промишлена зона. Така ще ви представя проектите на община Козлодуй. Първият е проект технологичен иновационен център. Стоеност 617 000 лева. Възможност за финансиране по оперативна програма региони в растеж и програма за развитие на селските райони. Следващия проект. Изграждане на общински покрит пазар в град Козлодуй. На стойност 920 000 лева, възможност за финансиране, програма за развитие на селските райони. Благодаря ви. Нашето проектно предложение най-напред е по важност и по изпълнение. Интегриран инвестиционен проект във воден сектор на община Козлодуй. Направили сме два етапа по този проект. Става разрешителна работа на третия етап и най-вече пречиствателна станция. Проектът е за около 14 милиона. Вторият проект, който е стратегически според нашата община, това е рехабилитация на водната мрежа в село Краводер. Знаете, че това е нефритен район, така че с оглед на доброто здраве на населението на община Козлодуй би трябвало да се прецени като приоритетен. Ние сме се насочили към няколко проекта, като правим голям брой предложения, тъй като максимално сме се придържали към изискването това да бъдат проекти, които да гарантират по някакъв начин икономическо развитие и разкриване на работни места. Затова и броя на проектите, които ние сме предложили, е малко по-малък и ограничен.
Всъщност сме се стремили да предложим такива проекти, които гарантират заетост и то не само временна по време на изпълнението им, но и постоянни работни места след реализирането им. Освен това, това са проекти, които, макар и косвено, в някаква степен оказват влияние върху развитието на други общини и на други населени места извън територията на нашата община, защото смятам, че това е важно за целия ни район. И от трета страна сме се постарали да посочим проекти, за които в голяма степен имаме готовност в смисъл на инвестиционни проекти по закон за устройство на територията, тъй като цикъл за реализацията и подготовката на един проект не е къс процес и е важно да бъде гарантирана по този начин възможността за тяхната реализация. Община Мизия е подготвила проектно предложение принцип за кандидатстване в програмата за развитие на селски райони, но ние слагаме акценти към Министерството на регионалното развитие като ключов елемент изграждането на индустриален парк върху територията на бившия комбинат за целулоза и хартия, където общината има изключителна част на общинска собственост върху 350 декара. Това е бивш комбинат, най-големият на Балканския полуостров и четвърти по големина в Европа, което дава една ключова на него роля по отношение на това, че би могло да се изградат различни бизнес елементи от различните паркови ситуации за развитието и насърчаването на конкурентоспособност. Казвам го, защото е урегулиран на поземлен имот, намира се в непосредствена близост на населеното място и ясно, че това е начин да се повиши благосъстоянието на населението и чрез конкурентоспособност, и чрез насърчаване по този начин на инвестициите. И изглежда на възможността и правила на новия проект, който е възможно да бъде реализиран с инструментите на публично-частното партньорство. Следващия втора кръг към регионално депо за твърди битови отпадъци. След това доставка и монтаж на сепариращата инсталация. Следва асфалтиране на някаква улица на територията на град Оряхово. Само да господа, ако съм правил, уважаеми гости, ние сме малко много по-скромничко. Първо, създаване на общински бизнес център за подкрепа на бизнеса на територията на общината, за подпомагане на инвестициите и инвеститорите, които искат да инвестират на територията на общината. Проектира и изграждане на атрактивни туристически маршрути и пътеки на територията на общината, има туристически информационен център. Това отдавна да го имаме като идея, започнахме, даже включихме се там с едни такива туристически атракции, но да буксува работа. Уважаема госпожо Николова, уважаеми господин Богданов, уважаеми господин Аспорухов, уважаеми колеги, уважаеми дами и господа. Така, искам да се спра на приоритетите на община Хайдино. Залагаме само приоритет какво ще работим тук в инвестиционната програма. Може да говорим назад много за проекти и какво трябва да се направи. Нашия сега е практически в такова положение, че ние трябва да работим абсолютно всичко и навсякъде. Но все пак трябва да имаме някакви приоритети. Значи приоритетите на община Хайдино са реконструкция на материалната база на Солово-Силовия част на село Хайдино. Това значи реконструкция на цялата материална база, саниране на училището, спортна зала и абсолютно свързано покрай ново всичко като инфраструктура на стойност 2 милиона и 200 хиляди. Благодаря още един път. Първи областен управител, народен представител, уважаеми колеги, бивши на мене, а настоящи за вашите населени места. Надявам се и бъдеще. Ако разчитате на това, което сте го представили днес, ще ви свърши работа за есента, сигурно няма да има видими резултати. Без да се не ви оказвам с отчаяние, ви оказвам, че спомням се един разговор в началото тук между колегите, които бяхме и тогава те си май попита, бе, чакай как така ви се класират на вас проектите, па на нас не се класират, аз се попитах само на имате ли програма, тя вика не знаем какво. Сега сме първи по проектите. Виждам,
Виждам, това го казвам като... И най-много 19 като растеш. От всички области сме подали. Да. А Враца нищо, че е по-голям от нас, са по-назад. Добре. Ето, борба ми. Борба, това е наследство, борба ми. Не е наследство. Така че, благодаря за тази среща. Това е първи областен съвет, на който присъствам. Аз казвам областен съвет за развитие от такъв тип. Тъй като сега за 2 месеца и 3 успяхме да направим по 2 заседания на регионалните съвети за развитие. Това са регионалните съвети за развитие на плановите региони, които са на територията на България от ниво 2, Северозападен, Северен Централен, Североизточен и другите три южни региони.